Здравейте! Намираме се в студиото ми. Снимам фотосесия с Алексчо. Това видео може би ще е интересно на хората, които са любители фотографии или начинаещи такива. Светкавиците получиха СМС току-що. Ще направя клипче, което е behind the scenes. Кое как съм направил. Резултатът от снимките ще видите сега. Здравейте! Правиме мейкинг с Алексчо на нейната фотосесия. Това, което съм направил, е сложил съм едно основно рисуващо осветление, което сочи свети върху нея. Отзад имам два стрипа. Стрипа са тия по-тънките софтбоксове. Отзад черен фон, плат перде, което съм го нагънал. И с тази странична светлина реално правя светлосенки. Не искам да ми е една залята светлина върху фонът, искам да ми е странична, която да прави светло-тъмно, светло-тъмно. И от другата страна по същия начин тези неща правят светло-тъмничко. Защо е стрип, а не е стандартен рефлектор? Софтбоксът, знаете, прави светлината по-мека. В случая не ме интересува да е мека. Интересуваме да е равно експонирана по фонът. Тоест да не е един спот тук и един спот от тази страна и тук да затъмнява, а да е равна светлината. Това ще ми направи този стрип. Освен, че направи по-мека, ама не ме интересува, както казах, че е мека. Интересуваме да е равна светлина от двете страни светлосенки. Това, което беше като проблем, като той е планиран проблем, защото ти казах да е с черно сако на черен фон. И се получава черно с черно, което се слива и го разграничих с ето тази измишлетина, която си построих. Тук имам една супер лампа, която е захваната върху алуминиевата тръба, върху която алуминиевата тръба е този плат. Обаче, понеже плата не стягаше, обаче въпреки това, заради плата, тя се променя се от тежестта на светкавицата. Тук има едно рамо и съм я подпрял върху другия фон. Реално вече насам няма къде да избяга светкавицата. Даже имах опция да я регулирам пикирането, което е. Сложил съм един спот, който спот сочи отзад върху косата, върху сакото на Алексчо и така двете черни се разграничават. Това е, което направихме. Това е всичко от нас. Чао!